Това е един от защитените дъбове. Той е на 300 години. Висок е 13 метра, а обиколката на ствола му е 3,70 метра. По-възрастните димитровградчани разказват, че при изграждането на парк Марица дървото не се е вписвало в проекта и е решено да бъде отстранено. Бригадирите обаче отказват да отсекат дъба и така той се превръща в символ на първия протест на гражданското общество. Този дъб пази 300 вековна история, под сянката му са почивали стотици димитровградчани. Скоро обаче тази пейка трябва да я няма, защото дъбът трябва да бъде ограден с заграждения. А това са близнаците, съответно на 280 и 370 години. Те са още по-внушителни на пролет, когато се раззеленят. В Димитровград има общо 9 обявени за защитени дървета, от които една черна топола и 8 дъба. От тях 5 са от вид летен дъб и 3 са от вид благон. В момента се намираме в парк Марица. Тук са 3 от тези защитени дървета. Това са тези 3 благона. Те са и последните обявени със заповед на министъра на околната среда и водите защитени дървета вековни. Дърветата не изискват по-специални грижи, но за да бъдат опазени от посегателства, трябва да бъдат оградени. В общината имаме предписание от РИОСВ Хасково, в което ни предписват, че трябва да бъдат обозначени, оградени и да се предприемат някакви мерки за тяхното опазване. Основно парка се охранява, така че основно трябва да се опазят от увреждания, наранявания, кастрени, отсичане, унищожаване по някакъв начин от недобросъвестни хора. Още 12 защитени дъба има в местността Параклиса в димитровградското село Скобелево. 3 от тях обаче са заличени, защото са изсъхнали поради различни причини.